И добре дошли хора в третото ми ново видео в канала ми Mark Games. Това мисля, че е третото видео дълго. Да, мисля, че е третото. И днеска а, в това видео ще дигаме купите на Рико и тиера на Рико. Така, обаче тук имам. Но преди да гледате естествено видеото, абонирайте се за канала, за да съберем доста абонати, както и в главния ми канал Mark Games Vlogger. Но абонирайте се за канала и харесайте видеото и нека започваме. Така, тук сега отваряме неща. Така, отваряме тия New Event. Така, ето, отваряме си. Така, сега отиваме тук хора. Сега имаме фри неща в шопа. Ето Барал Арена, хора. Барал Арена. И искам да се извиня, че от доста време не съм качвал в канала ми Mark Games. Просто правих други неща за този канал, за главния ми канал Mark Games Vlogger и за това не съм редовен там. Разберете ме хора, там няма да съм толкова активен, но ето, че има видео за Mark Games канал ми. Така, добре, сега тук имаме да отварям колко са 10 рандом и един бастерис. Кой да отворим хора? Хайде почваме просто с рандом стар дропове. Хора, почваме, айде. Айде. Ерер. Еми пак е нещо. Митик! Скин на Колд. Хора, скин на Колд. Добре, това беше. Да, разбра. Така, сега отваряме мега трофи бокс, хора. Айде. Така. Отваряме заедно. И после почваме да играем. С Рико. Айде 12 неща. 12 неща, хора. Добре. Отваряме ги. Бавно. XP да. Блинк. XP Doublers. XP. 4 неща ми светкат, хора. Скин. Вау. Това е много яко. Скин. Добре, хора, доста яки неща ми се спънах. Така, сега да почваме да играем. Мисля да игра Trio Showdown. Добре, почваме да играем Trio Showdown. Хора, ако съберем 50 абоната в този канал, ще мога да правя стримове. Но само ако съберем. А това тук ми е главния този акаунт ми е за... Това ми е главния акаунт. Mark Games Vlogger. Сега тук се крия. Защото не искам да ме намират и съм тако. Let's go! Казва Рико. Но хора, аз няма се предам. Даме така един по един палец. Горе за моят отбор. Бате! Как така, бе? На кой да дам? Чу се на кой да дам, не знам.
са купи Дидъл. Хора, изчех цяло да си оправя микрофона, че аз между другото вече съм се оборудвал за този канал. Така че може да очаквате по-качествени видеа. И по-добър контент. Естествено. Айде, убихме Спайк. Хай. Убихме някакъв, който се каза Хай. Здравей, убихме. Аре, отивам на хора. Те убиха моят тим. Добре, за роди един от моят тим. Team defeated. Teammate defeated. Добре, сме тримата. Отиваме да ги събие. Аре, Колет. Ела ми Колет. Ела бе. С шубета. Аре. Бай. Така. Yes, бихме. Аре. Ще остана едно. Ще правя да покана. Да се играем на друга карта. Ще предложа да играме на друга карта на това. И хора, минахме 3 мисии, 3 квест. Квест Progress 2.7. Quest Complete. Пак 4. И искам и да мина и тези квестове. Ще минем и естествено тези квестове. Така. $18 купи дигмен. Така. Продължаваме същия дух. Че иде пати покана. Тя вече е почна игра. Добре, тук се събираме неща, евенти. Забравих, че имам фри нещо. Разбрах, че имам фри. Само да ви кажа, че това видео ще е малко по-дълго. Е така. Да ви бонус видео. Да ви се отплатя. Искам да игра с това момиче, ма ти игра. Направо, защо да не я гледаме? Ще гледам направо. Ще го убият, брат. Ще го убият. Не ще го убият. Не. Всъщност, може и да не го убият. Не знам. Ще да видим. Просто искам да играя с на GHTD Rim. Затова ще пратя покана. Да играя. Дано да се уси. Трябва пратих покана. Еми да играме, хора. Да си играме ние самички. Хора, ама сега се чува как да направя тъбнейла, защото ще ми е малко сложничко да направя тъбнейлчето за това видео. И се чуда в момента как да направя това тъбнейл.
Знаете как ще го направя? Тоест, не съм сигурен. Но мисля, че ако един от нашия тим е елиминира. Бате, защо трябваше да ме убиват? И, значи, хора, чакайте пак да си оправя нещо микрофона, че... така. Така ми е вече по-добре. И тя играе... Добре, айде ще оставим да игра. Ние почваме да стигаме Рико. Така. Така ще го направим. Добре. Направих скриншот, защото така ще ми е по-лесно. Чакай. Скриншот за тъмнила. И аз почне ще имам работа по него. Добре, хора, пускаме. Нашия тим се справя добре. Тоест аз видеото няма го кача днес, защото нали аз го снимам днес, трябва да не мога го кача на един и същ ден, защото имам други неща за правене. Аре бе, какви си правите бе? Чана, какво се прави бе? Тяхният тим уж е силен. Брат. А то може да се окаже, че наистина е силен техният тим. То ние ще загубим по този начин. Ние сме загубили. Аре де. Нашия пич. Хора, сега само, че се оправим. Пич се съгласи да игра. Така си го закръпвам микрофона, защото не знам как по друг начин. Мисля, че знам. Че имам план. Хора, чакайте само да си оправя микрофона. И почваме да играем на друг евент. Колко? Добре. Добре, хора. Сега. Ще поиграем нокаут. Имаме квест на нокаут. Значи, трябва малко да дигнем Рейко. Краса. Нашите са оборни, ще умре, бе. Ще се оборни.
не. О, мен. О, мен. Хората кога ме добавяха, бе? Кога ме стигнаха? Аре, бе. Не. Ах, пак нещо си наместих микрофон. Ние загубихме, хора. Ние загубихме, за съжаление. Не знам как ще го дигна, Рико. Това не е проблема. И видеото е 16 минути. Поздравление. Добре. Чуй си на место микрофона. Хора. Аре, бе, Коста, бе. Защо така? Защо? Защо? Кажи ми, защо умирам? Чакай микрофона, е. Тази страна, за да мога да се чувам. Така, хора. Игнорирайте. Игнорирайте. Пак ще играм нокаут. Докато не ги разбиях. Докато малко не се науча да играм. Поне малко трябва да... Но поне... Хора. Съжалявам. Така. Трябва да се чувам. Айде, бе. Аре, бе. Са примото остана. Примото. Аре, първата битка. Раунд 1. Първата битка е наша. Добре. За... Чо? Нашия NPC. Нашето бро. Аз вярвам в нашия тим. Айде. Раунд 1. Матч овър. Браво на тима. Стар плеер. Браво. Искаш да станем приятели. Просто браво. Браво, пич. Айде, дигнахме Рико на 7 тир. 120 копия от 140. Което е нещо. Което го броя за нещо. И хора, почти ставам 8000 купи. Трофи роуд. Че да си усили го. Така, акаунта моя, искам само да ви кажа кога съм си създал акаунта. Акаунта ми е от 2023 година. Значи съм го създал този акаунт. 2023 година съм го създал това. Беги и съм в някакъв клан Беги мембър, някакъв Беги прота. Добре, хайде да играме. Нокаут, мисля да го. Кои игри изиграхме? Само една, на която спечелихме. Значи играхме Social Down. Сега... мисля да изиграем още една игра. Какво ще кажете, хора? Какво ще кажете? Да изиграем още една игра.
Нокаут. О, някой ме гледа. Убихме някой. Като че ли. Не ме. Тия номера при мен не вървят. При мен такива номера не вървят. Само да кажа. Да ми бегаш. Да ми бегаш. Да ми бегаш. При мен такива номера хич не вървят. Такива номерца да не ми въртиш. Моля те. Не ми върти такива номерца. Аре бе! Не, хора. Бе! Много голяма грешка правя. Голямата ми грешка в Brawl Stars. Хора така. Това беше. Ние губим, поне ще губи се една купа. Видяхме колко можем с Рико на тази карта. Добре, сега избираме някаква друга. Така. Ходзон. Ходзон ще играе, хора. Ще ми пада батерията на микрофона, бе, хора. Хора, аз мисля да приключим това видео, защото явно това ще е последното. Хора, а сега ако се чувам малко по-лошо, това е защото ми пада микрофона. Сега ми светка червено, това означава, че ми пада. Сега го дам още 3 пъти. Но той е малък такъв за телефона ми. Аз записвам от един малко. От телефона записвам. То сега ще ми падна батерията. Това го знам. И ако го изключвам. Или то не е заради. Брат, чува ли си изобщо? Чувам се, брат. Добре, ще кажа последните. Само да мине играта и ще слушаме видеото. Колкото можах толкова. Сега. Все пак ще има видео за втория канал, който също го развивам. Поне се опитвам. Това ме уби. Как ме уби трос. Аре, спечелих от Тим Капа. Ходзон мачо. Капа. Keep short. Поне го дигнахме този Рико. 127 купи. Не е много, ама е нещо. Че ги са тук някакви неща за отваряне имам. Като че ли. Аз ще ги отворя. И се отваря първите неща. Има 3 стар. Хора, нали не се чува? Епик. Чувам се. Добре. Хора, мисля това да е видеото. Димнах леко Рико, това не беше като че нещо. Вдигнах 2 купи, 2 тир и мисля това да е видеото. Ако ви е харесало, абонирайте се за още по-добър контент. Чейте се. Ако ви хареса видеото, хора, може да се абонирате
за канала и да оставите по едно лайкче. И от мен, чао, до следващия път, когато се видим, хора.